Здравейте, хора! Аз съм Стефани и днес снимаме клип върху моята най-любима почти игра Dragon City. Така, но тя е много известна тази игра и дори има тапет на нея, който ще ви покажа после да си сложите. Но на iPhone-ите няма този тапет, защото не може да се сложи. Аз имам iPhone и просто не мога да го сложа. Също си ли мога звука, но вече да са минали 3 часа, за да мога да се бия отново. И да, минали са 3 часа. Има едно бинго тук, което пише на английски и аз не го разчитам много. Колко доста голче имам. Така. Доматки. Така. Така. Да видим сега. Тук. Айде. О, боже. 1000. О, боже. Супер, бе. Ще колко 3 стъпки. Още 2 стъпки. А къде отиде Тос? Тос тук, за да го спечеля. Още една. Тъпа, но тук не мога да го спечеля Тос. Няма нищо, дам с бананчо. Така му викам бананчо, защото е като банан. О, 150. Добре, супер. Джемче. Няма да ми даде. Ще ми даде едно джемче. Няма толкова. Добре, сега ще ви покажа моето... Тук що където играх, спечелих ето това. Коко. Защо се казва Коко? Ще го кръстя водният. Водният. Така, водният. Ще го храним водният. Искам много да го дигна на левел. Искам да го дигна на 10, ама няма да може да стане на 10 да го втикам. Май може да нямам толкова храна. Ето да. Трябва ми 640 храна. Така. Това яйце. Айс Драгън. Да, Айс Драгън. И сега ще влезем да се бием. Така. Ще се пробваме да победим ето този тук. Айде с 3 джема. Айде ще пробваме да победим този. Извинявам се. Ще няма да спирам клипът. Айде ще използваме Хърчар или там как се четем. Може да не ми вземе вземи капитал. Няма нищо, аз ще игра с пеперутка. После съм приготвил карата Джо просто. И чао. Сигурно ще му вземе капитал. Уик слабо. Защо никога не... Тата пеперутка, защо никога не взима капитал? Уик слабо. Рим. Няма нищо. Елементус. Аз така му викам Елементус. Капитал. С карата Джо, аз мисля, че той ще ме победи. Той ще ме победи, аз няма да мога да го победя. Да, то никога няма явно да вземе капитал. Тия мои проклети драгони. Да, айде, чао. Чао сега. Трябва ми по-хубави дракони. Да, айде. То да, биме, айде. Няма нищо, аз ще пробвам. Не. Добре, айде, карай. Що първият той обла? Мисля, ще дойде карата Джоша, видиш ти. Нати! Тъпаната Blizzard Dragon.
Щом за Capital. Сам пеперутка сме стана. Poison Ivy, освен. Той е уик, този има уик, бе! О май гад. Това има уик, май не трябваше Poison Ivy. Headbutt ще пробвам с Headbutt. Еми, гордо. Няма да успея да ги бия. Те са много силни. Аз съм там, кой левел съм аз силни. И да, сега Totem Elementus. Сега ще сме на тима. Бе, тук бе. Сега ще сме на тимчето. Ще види той. Ще си сложа на мястото на пеперутка, ще си сложа Рокси. Сега ще видим дали ще ме бият. Може и да ме бият, ама сега... Не. Може да започна с... Yes. И сега ще първам с тази атака. Сигурно ще му вземе Capital. Какво? Какво их бе? Да, той с каква атака се ми взима той? Аз се изклато и да му взема се ми... Добре, вече знам с коя атака. То се лечи. Добре, дори да ми вземеш Capital, какво като. Опа, да искам. Ще използвам Карате Джо. Значи. Дано да вземе Capital. О, боже. Те пак ще ме бият, те. Да. Получи. Пробваме с пичи или получи, как там се ще. Сега макар да вземе уик, той... Да. На колко малко живот остана. Май разпа за резерва, бе. Имам си резерва, но... Такова, което ще се победи. И чао. Да и пробваме Стормчо. Да, както и предполагах. Той има същия. Уик слабо. Добре, ще пробваме с Falling. Той и аз му взех уик. Добре, ще пробвам я с таб, так. Щом ти пробваш тъй, значи я ще пробвам с тъй. Да, той сега ще ме бие. Ето би ме. Ето хора. Той просто е доста силен. Не искам да се излагам тук сега, ама не мога да направя нищо. Дай си храна това Джорджи. И там както се казва. Добре. Още едно нещо, което е яко. Че си завърших и такова. Забравих да ви спомена. И Фрито. Това Фрито. Ще взема джемови, ще взема джемчета. 5 джема, yes. 65 джема. Ще искам джем, бе. Добре, хора. Така, извинявам се за мъничко. Това беше едната игра. Забравих да спомена... Да, това беше клипчето. Но сега ще ви покажа как да си сложите тапет. Къде? Натискате дисплей. Тапет. Тапет за начален екран. Жив тапет. И който има инсталирана Dragon City, натиска Dragon City Wallpapers. Задаване на тапет. И готово. И тук си пукаш балончета и така. Много яка занимавка. На мен лично много ми харесва. Да, добре. И това беше клипчето от мен. Надявам се да ви е харесало. Абонирайте се за моя канал. Дайте лайк на моето видео. И сега се надявам да скачам още такива видеа в новия си канал. Така че чао и до скоро виждане!